Посвети у нас в 8 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! 50 годишен мъж издирват планинските спасители в района на Витоша. Как протича спасителната операция, ще разберем сега от Софи Цветкова. Добро утро. Включваме се от хотел Морени, където е бил намерен автомобилът на 50-годишния военнослужещ, който изчезна на 7 декември. Той е обявен за национално издирване. В акцията участват Планинската спасителна служба, Военна полиция и МВР. Сигналът е подаден от колегите на мъжа, когато вчера той не се е явил на работа. За него се предполага, че той е облечен с черни дрехи. Към момента имената му все още не са официално съобщение, но Планинската спасителна служба разпространи негова снимка, като призива е всеки, който го е виждал от 7 декември насам, да се обади на 112 или на централата на Планинската спасителна служба. Както казах, ние се намираме тук в района на хотел Морени, където, както виждате, към момента екипи на място няма. Малко по-нагоре е и хижа леко, където по-рано се включихме. Оставаме да проследим ситуацията. Софи Цветкова за изчезналия мъж на Витоша. Депутатите ще започнат работата си днес с изслушване на служебния премиер Гълъб Донев за отказания ни прием в Шенген. Министър-председателят ще участва и в редовния парламентарен контрол. Продължават разговорите на кандидата за министър-председател на ГЕРБ СДС, професор Николай Габровски, с политическите формации за подкрепа на кабинет с първия мандат. Днес предстоят срещите с Продължаваме промяната, Движението за права и свободи и Възраждане. Професор Габровски ще представи визията си за съставане на правителство с първия мандат и ще потърси подкрепа. Вече се проведох разговори с Демократична България, БСП и Български възход. В понеделник професор Габровски трябва да представи изпълнен мандат на президента с структура и състав на правителство, който след това трябва да бъде гласуван в пленарната зала. От света. Не е имало посредници при преговорите между САЩ и Русия за размяната на американската баскетболистка Бритни Грайнер за руския търговец на оръжие Виктор Бут. Това заявиха от Белия дом след появилата се информация, че в процеса е участвала и Саудитска Арабия. След няколко месечни преговори вчера стана ясно, че Грайнер се връща в САЩ, след като през февруари беше задържана в Русия с масло от канабис. А Виктор Бут, известен още като търговецът на смъртта в Русия. Бут беше арестуван през 2008 в тайландската столица Бангкок. Руснакът, чието пристигане в Москва беше отразено от медиите, каза, че не е знаел нищо за размяната и благодари на всички, които са участвали в преговорите. Бритни Грайнер също вече е в родината си. В затвор в Русия се намира още един американец Пол Уилън, който е бивш морски пехотинец и обвинен в шпионаж. Той е изразил разочарование, че не е бил включен в преговорите между САЩ и Русия. От Вашингтон заявиха, че продължава да работят за освобождаването на Уилън. Бурни протести в Перу след отстраняването от власт на президента Педро Кастильо. Негови привърженици настояха за разпускане на Конгреса. Стигна се до сблъсъци между демонстранти и полиция. Междувременно Мексико заяви, че обмисля да даде убежище на отстранение Кастильо. 53-годишният политик в момента е задържан в Лима, след като вчера беше свален от власт. Кастильо се опита да разпусне контролирани от опозицията Конгрес и да назначи правителство с извънредни правомощия. Депутатите обявиха, че няма да се подчинят, отказаха Конгресът да бъде разпуснат, събраха се и гласуваха отстраняването на Кастильо. Той беше обявен за морално негоден да управлява. Досегашният вице-президент Дина Боларте положи клетва като нов държавен глава и стана първата жена, която заема този пост. Какво ще бъде времето, ще разберем след секунди от Тодор Беров. Следващата емисия новини е в 9.